Току-що завърши много интензивна тренировка в клуб Питбул Букидо с треньор Емил Казаков. Емо, ще ни кажеш малко повече за клуба? Нашия клуб основател е Кирил Алексиев. Неговата зала е на 88 училище. Тук ние сме от една година клуб. Имаме вече състезатели, имаме шампиони на аматьорски състезания. Тренираме принципно понеделник, вторник, четвъртък и петък от 9 часа вечерта. Отворен е клуба за всички, за млади, за по-възрастни? Отворен е за всички, който иска, добре дошъл. Начинаещи имаме, подготвяме хора само за състезания, тренираме момчета само за удоволствие. Без никакво ограничение? Без ограничение, да. Ами, благодаря ти, Емо ни изтощи. Пожелавам ви всички да дойдете в пробата футбол на стадиона Васил Левски и да видите какво означава наистина интензивна ММА тренировка. Благодаря ти, Емо. Не ми съхна вода.